Калиакра. Името на нос Калиакра е гръцко. Произнася се Калиакра. Калиакра е дълъг и тесен нос на българското северно-черноморско крайбрежие в най-югоизточната част на Добруджа. Носът е вдаден на 2 км навътре в морето и наподобява полуостров. Представлява природен и археологически резерват. По него има много природни пещери, приличащи на стаи. От последната стая в скалата се открива сводест прозорец над шеметна пропаст, в която вълните на Черно море с шумен плясък се разбиват около балваните, натрупани под най-тясната издатина на планинския нос. Отвесните скали се спускат 70 метра надолу до морето. Скалите представляват твърд сарматски варовик и конгломерати, споени с глина, богата на железни окиси, които дават характерният червеникав оттенък. Най-ранните поселения на носа датират от 4 век преди новата ера, когато областта е била населявана от тракийските племена. Те дават и първото му име – Тиризис. Античният географ Страбон, описвайки Калиакра, казва, че тук е била столицата на цар Лизимах, един от наследниците на Александър Македонски и управител на Тракия. Той криел в пещерите край носа несметните си съкровища, заграбени при походите срещу Персия. Калиакра е една от първите защитени територии в България, обявен за природен резерват през 1941 година. Днес защитената зона обхваща сухоземна територия и екватория с обща площ 687 хектара. Калиакра е единственият резерват в България, включващ и защитена морска акватория.